Здравейте. Здравейте. Това ласкае ли ви или по-скоро ви обижда? Нито едното от двете, по-скоро ме обърква, малко ме натоварва. За момента не мога да кажа дали ме ласкае или ме обижда. Сигурно не ме обижда. Добре. Ще говорим специално за вашата книга и малко за Джоан Роулинг. За да разясниме кой, какво, как, защо така ви наричат. Но да започнем с това. Винаги ли сте искала да пишете книги? Това детската ви мечта ли беше? Или се изясни в по-късен етап? Детската ми мечта до известна степен е свързана с писането. Исках да стана учителка. Иначе пиша от втори клас. Но не започнах веднага с романи. Започнах с стихчета, разкази, есета. И преди една година реших да мина на малко по-мащабни неща. Тогава започнах да пиша. Какви книги, какви събития, какви хора оказаха влияние върху това, че вие днес пишете фентази за деца? На първо място избрах фентазито за първата си по-голяма изява, защото ми дава най-голяма свобода. В фентазито можеш да експериментираш по всякакъв начин и няма човек, който да ти каже, че правиш нещо грешно, просто защото жанра го позволява. Точно така. Иначе всичко може да ми окаже влияние. Понякога просто се събуждам с някаква идея, понякога пътувам с автобуса и ми виждам някой човек и ми хрумва нещо. Не е някаква конкретна ситуация. Добре, дайте да разбулим мистерията, защо ви наричат така българската Джоан Роулинг, защото не става ясно до този момент за какво говорим. Всъщност, вие сте написала първата детска книга, фентази, която вероятно много прилича на Хари Потър, след като така ви сравнява. Как се казва тя? Какво ви вдъхнови да я напишете? Разказвайте ни. добре. Книгата се казва Мария и децата на Ламски. Аз самата още не мога да си отговоря, защото точно ме сравняват с Джоан Роулинг и самата книга с Хари Потър. В нея няма вълшебници, няма вълшебства. Тя е наистина някаква магическа история, но героите са съвсем различни. Главната героиня е момиче, не е момче. Иначе вдъхновението дойде съвсем случайно една вечер. Прибирах се вкъщи, когато видях една обява, на която пише, че майка на 4 деца си търси бавачка. Тогава ми дойде идеята. Всъщност книгата разказва историята на една бавачка, която гледа 4 деца. В един момент се случва нещо странно, докато ги гледа вечерта. Замръзва цялото време по света, освен в къщата, в която Мария бавачката ги гледа. Оттам татък започват едни приключения, издира се виновника за спирането на времето, залавя се. И така, няма вълшебни училища, няма Хогвартс, Хари Потър, магически пръчки. Така, добре, как избрахте имената на своите герои? Как въобще този магически часовник, за който вие говорите? Как се появи идеята за него? Магическият часовник... Защото няма, училища, магии и така нататък, но има магически часовник. Да, има магически часовник. Идеята за него се роди, понеже аз много често закъснявам. Обикновено не съм точна, почти никога не идвам на време и ми бях казали, че ще ми взема такъв магически часовник, за да мога аз да спирам времето по света, да мога да се оправя и да бъда винаги на време. И всъщност така съвсем случайно от едно подмятане дойде идеята, обаче в процеса на писане на книгата. Когато започнах да я пиша, аз не знаех, че ще има изобщо вълшебни предмети. Добре, и изведнъж те се появиха. Имената, как ги избрахте? Имената до известна степен са свързани с хора, които познавам. На първо време аз държах имената да бъдат български. Всичките ми герои носят български имена. Иначе Мария се казва сестра ми, малката ми сестра, затова главната героиня се казва Мария. Това е също... Тя има ли нещо от сестра ви? Тази Мария? Не. В героите си нямат прототипи в реалния живот. Те са смесица от различни хора, които съм срещала през живота си, но няма конкретна личност за някой от героите. Добре, аз ви предлагам, понеже нашия репортер Таня Благоева излезе на улицата и попита хората, ако имаха магически часовник, какво биха направили? Къде биха отишли? Дали биха върнали времето или дали биха го спряли? Да видим какво ни отговарят хората и да се върнем обратно тук на 7 авеню, за да продължим да си говорим за вашата
първа магическа книга. Хайде, колеги, видео. Ако имате часовник, който спира времето, кой момент от вашия живот искате да спре? На 30 години. Като съм бил малък. Определено детството, като цяло, най-хубавия момент на практика от първи до четвърти клас. Ако имате сфера, която отваря портали към други светове, в какъв точно свят искате да попаднете? Ами такъв, където няма гладни и болни. На един остров е така готин, с по цял ден да си лежа. В рая. Сегашния ми харесва. По-организиран, по-дисциплиниран, с повече ред. И по-весели хора. По-усмихнати като вас. Определено някой приказен, от някоя книга, например. С много синьо небе, без никакви задръжки за нищо. Ако можете да пътувате във времето, в кое време искате да отидете? В миналото време. Рицарите където са? Рицарите. Средновековието, пиратите. В бъдещето да видим какво ни очаква там. След 50 години тук пак. Искам да се върна в минало време, искам да се върна в Ренесанса. Мисля, че хората там са живели по по-добър начин. Поне са били по-добри един към друг. Бъдещето и в миналото не. Сега. Това е моето време. Не бих пътувал. Сега много ми харесва. Просто много съм доволен от живота. Добре, имахме един такъв тая реалистична нотка на края на бих пътувал. Но общо взето хората искат да върнат времето. Някои искат да отидат напред, други да върнат времето. Вие избрахте ли си нещо от тук, което може да вкарате във втората си книга? Ами, трябва още малко да си помисля, понеже не съм много убедена във втората книга, че искам да използвам часовника. Ще ми се да се появят някакви нови елементи. Обаче със сигурност ще си помисля за Ренесанса. Мислите ли за нови елементи? Да, всъщност мисля си, понеже искам книгата да има свързано до известна степен, но и да е съвсем различна. Там ще се стремя не толкова да показвам какво се случва с децата на Ламски, с тяхната бавачка, колкото ще искам да покажа новия свят, в който те попадат чрез сферата. Искам да покажа на хората, че са възможни друг тип човешки взаимоотношения. По колко часа на ден прекарвате в писане? Много различно. Понякога ми остава съвсем малко време, отделям по около час. Понякога съм много вдъхновена, не съм на работа, няма с кого да изляза, тогава отделям по цял ден. А кое е ви е любимото място за писане? Ролинг каза, че едно кафене, при вас? При мен, за разлика от Ролинг, любимото място за писане е вкъщи и то когато съм сама. Понеже когато има хора покрай мен, аз обичам да се заглеждам, да си мисля за някакви неща, не е изобщо вариант за мен да пиша. А колко време ви отне да завършите първата си, т.е. тази книга? За какъв период от време вие написахте? За 6 месеца написах книгата. Обаче после още 6 месеца се колебаех дали изобщо трябва да я покажа на някого. Така че се получи едно забавено около една година, откакто я написах. Кой ви запали? Защото вие казвате, колебах се да я покажа, обаче в един момент се оказва така, че вместо да я пуснете на книжния пазар, вие пускате в интернет. Кой ви посъветва? Защо не пожелахте да излезе на книга? Можеше да има много по-голяма популярност. А и все пак финансовата страна на въпроса. Ролинг стана мега богата от това. Всъщност за момента целта ми не е с писането си да стана много богата. За мен самия роман беше експеримент. Тоест аз исках да видя дали мога да пиша и дали това, което пишете, се хареса на хората. За мен публикуването в интернет пространството е най-лесният начин да разбера дали съм харесана като писател. Добре, ако можехте да изберете да приличате на някой от вашите герои, кой бихте избрала? Мария, сигурно. Мария до известна степен прилича на мен, макар че сме доста по-различни. Но пък тя е доста по-уверена, отколкото съм аз. Знаете ли, че в света, между другото, когато се появи Хари Потър и до ден днешен, към самия герой на книгата има малко противоречиви чувства. Дали той е добър модел за подражание на децата или не е добър модел? Мислите ли, че някой от вашите герои ще има така спорната съдба, т.е. ще предизвика противоречиви чувства в критиката обществото относно това дали може да бъде добър модел или не на подражание?
Да, със сигурност. Сигурна съм, че всеки един от героите ми ще събуди полемика, понеже целта ми беше не да направя героите идеален модел за подражание. Идеята ми беше да покажа, че всеки човек има и добра и не толкова добра страна. Всеки от героите ми има определени недостатъци, които аз към края на книгата дори се опитах да засиля, с идеята да покажа на децата, че няма определен модел на поведение. Модел на поведение си го избират те и те трябва да живеят с идеята, че всеки има своите недостатъци и се опитва да ги поправи. Чела ли сте Хари Потър? Чела съм, разбира се. От до? Да. Вие сте била на 10 години, когато... Не, на 12 може би. Когато в България излезе, да. Когато излезе книгата. Да. Да не би това да беше любимата ви детска книга? И не само. Значи, добре, какво искате да кажете на онези хора, които в момента седат пред екраните и ви обвиняват за това, че безкрайно много книгата ви прилича на тази на Джоан Роулинг, че се опитвате да я повторите по някакъв начин? Всъщност аз не се опитвам да повторя самата книга. Набедиха ме в кавички за Джоан Роулинг заради стила на писане, а не толкова заради сюжета. Така че съжалявам, ако има хора, които си мислят, че аз си копирам. Това са хора, които не са чели книгата просто. А вие кой стил по-скоро искате да... На кой стил по-скоро симпатизирате? Харесвам да чета неща, които се четат бързо. Нещата, които се четат бързо, са книгите, в които има повече диалози, повече динамика, по-малко описания. И аз избрах да пиша по този начин. Има един италианец, Алесандро Давеня, който наскоро, между другото, стана доста популярен с дебютната си книга, която е бяла като мляко, черна като кръв. Червена като кръв, и това взриви Италия тази година. Вие мислите ли, че вашата книга ще стимулира по някакъв начин децата в България да започнат да четат? Защото вашата книга е за деца от 3 до 16 годишна възраст. Аз много се надявам да накарам децата да седнат да четат не толкова заради идеята да прочетат моята книга, заради идеята изобщо да започнат да четат. Понеже аз имах няколко представяния на книгата си в училище и това, което ми направи впечатление, е, че децата като цяло предпочитат да играят на компютърни игри, отколкото да четат. Обаче самият факт, че книгата е издадена в интернет пространството, т.е. те могат по всяко време... Посещения. Имате ли някаква статистика, на която може да ни кажете? Има еди колко си посещения, еди какво си? Да, има пикови дни. Всеки понеделник, например, се пуска... Не ни атакуват. Това няма нищо общо с часовника на времето. Спокойно. Пиковите дни на посещение на сайта са всеки понеделник, когато излиза по една нова глава от романа. През останалите дни постепенно графиката, която следя, спада. Вече в понеделник около 700. Пишат ли ви децата? Пишат ли ви на имейла? Питат ли ви как ще се развива историята? Питат ме... Знаете ли, през 90-те Джоан Роулинг не е видяла своята кристална топка, че ще има огромната слава. Вие виждате ли го това нещо или по-скоро въобще не се замисляте за тези неща? Защото казахте, че не се замисляте за парите, не ви вярвам. Не се замисляте, вероятно ще ми кажете за славата, пак не ви вярвам. Но ми кажете. Всъщност, да, възможно да съм се замислила и за парите, и за славата, обаче за момента просто не се чувствам достатъчно подготвена за всичко, което евентуално може да се случи с това. Да, бих искала да стана популярна, но не много популярна. Бих искала книгата ми да стане по-популярна от самата. Имате ли планове да пишете книги за възрастни? Да. Какви? Фентази? Фентази. Трябва да смените името обаче. Според мен трябва да пишете под друг псевдоним. Какво искате да кажете на хората сега? Искам да им кажа, че това, което всъщност на мен ми дава фентазито, е възможност да развихря цялата си фантазия. Хората трябва да се научат да мечтаят, да фантазират, да мислят повече, да не се опитват да мислят шаблонно. Да. Тоест да разчупват, да поемат най-доброто. Имам 7 близ въпроса, понеже сме страшно напред във времето. Ще ви моля много бързо да ми отговорите. Ако бях Джоан Роулинг, щях да... обиколя света. Човекът, на когото се възхищавам как пише, е... Не мога да кажа много са, но Алесандро Давеня е един от тях. Добре. Думата, която отваря заключени врати е... Моля. Мога да говоря без да спра за... За всичко. Настръхвам от... Паяци. В следващия си живот ще се преродя в... себе си. След 10 години се виждам като... Успяла. Като успяла? Да.
Така, много ви благодаря. Пожелавам ви успех на книгата и мислете малко по-комерциално, защото в нея има хляб. Сега към камеревоче и цветята. На добър час и от нас, наистина, във всичките начинания и да ни донесе следващата книга много скоро. А пък аз съм тук, за да говоря за едно от